Доброто с първите за деня новини по света у нас. Втори кръг консултации при президента преди да връчи мандат за съставане на правителство. Днес държавният глава се среща с Има такъв народ, Демократична България и Възраждане. Разговорите с Продължаваме промяната, ГЕРБ, СДС, ДПС и БСП вчера очертаха позициите на партиите до тук. Президентът подчерта, че очакванията от новия парламент са за излъчване на стабилно правителство. Като бъдещ мандатоносител от Продължаваме промяната, отново потвърдиха, че са готови с коалиционното споразумение, което имат и четирите партии, с които се очаква да формират мнозинство. Стана ясно, че новата структура на Министерския съвет включва две нови министерства на държавните предприятия и на иновациите и растежа. Разпределението в кабинета би трябвало да отрази представянето на партиите в Народното събрание. На консултациите при президента БСП заявиха, че на пленум ще бъде обсъдено предложението за коалиционно споразумение, както и имената на бъдещите четирима министри от страна на левицата. ГЕРБ СДС заявиха, че ще бъдат конструктивна опозиция и няма да подкрепят, новото правителство, а ДПС не дадоха категоричен отговор, но по думите на лидера Мустафа Карадая, това не противоречи на законите на физиката. Днес от 9 часа в ефира на БНТ 1 може да проследите на живо втория кръг от консултациите при президента с Има такъв народ. Разговорите може да проследите и на сайта ни bntnews.bg. Късно с нощи се е провела среща между Демократична България и Продължаваме промяната според източници на По света и у нас. Неофициално, според информация в медиите, причината е уточнение на коалиционното споразумение, свързано с разпределението на министерски постове, както и други искания. В изтекло в медиите информация стана ясно разпределението на министерства, разписано в коалиционно споразумение. Мандатоносителят Продължаваме промяната ще излъчи кандидатът за министър-председател. Очаква се това да бъде Кирил Петков. Ще има двама вице-премиери по ефективното управление и на финансите. За министър на финансите заявка даде Асен Василев. Продължаваме промяната ще излъчи министри за още за Министерството на образованието, Министерството на здравеопазването, МВР, Министерството на отбраната, Министерството на транспорта, Министерството на растежа и иновациите и на културата. БСП за България според споразумението, изтекло в медиите, ще има вице-премьер и министър на икономиката и индустрията. Ще излъчи министри за транспорта, Министерството на земеделието и на туризма. А лидерът на БСП Корнелия Нинова не потвърди информацията, че тя ще бъде вице-премьерът от БСП. Има такъв народ се очаква да бъде без вице-премьер. Формацията на Слави Трифонов се очаква да получи Министерството на енергетиката, на външните работи, на регионалното развитие и благоустройството и спорта. Четвъртият коалиционен партньор, Демократична България, според информация в медиите, ще има вице-премьер по околната среда и водите и ще оглави Правосъдното министерство и на електронното управление. Предстои да стане ясно дали ще бъде намерено решение на казусът с вестник Труд. Вчера полиция влезе в редакцията заради неплатени сметки към Министерството на културата, собственик на помещенията. Главният редактор на Всеки дневник, Петю Блъсков и журналисти обявиха гражданско неподчинение. Днес до обяд се очаква заповед от съда по случая. Официалната причина – прекратен договор за наем. Неофициалната, според Петю Блъсков, е политически натиск. 2426 са новите случаи на коронавирус у нас. Това са близо 7% от направените малко над 35 000 изследвания. Броят на настанените в болница е под 6 000. В момента 5780 души имат нужда от лечение. От тях 624 са в интензивни отделения. Ръст на смъртните случаи в сравнение с предходните дни. 208 души са починали за денонощието. Близо 94% от тях не са били вакцинирани. През последното денонощие са поставени близо 12 000 дози ваксина. Хората с завършен вакцинационен курс вече са над 1 808 000. Бустерна доза са си поставили над 131 000 души. Часове остават до планирания за днес видеоконферентен разговор между Джо Байден и Владимир Путин. Американският и руският президент ще разговарят на фона на силно оттегнати отношения между Вашингтон и Москва. Сред основните теми на виртуалната среща ще бъде Украина. Очаква се Байден да предупреди Путин, че евентуални военни действия срещу Украина няма да бъдат оставени без последствия. Двамата лидери ще говорят и по въпросите за киберсигурността, иранската ядрена програма и стратегическата стабилност. Преди разговора Джо Байден ще обсъди ключови теми с няколко европейски лидери, както и с президента на Украина Володимир Зеленски.
На фона на поредния опит за затопляне на отношенията с Москва, Вашингтон и Пекин достигнаха критично висока точка на напрежението. Съединените американски щати официално обявиха дипломатически бойкот на зимните олимпийски игри в Пекин. Новината беше потвърдена от говорител на Белия дом. Причината – нарушаване на човешките права в Китай. Не закъсняха и реакциите от китайска страна. Според Пекин, дипломатическият бойкот е претенциозно действие и политическа манипулация. Канада съобщи, че също обмисля възможността да не изпраща официални фигури на игрите. А от днес във Великобритания са в сила нови по-строги мерки за влизане в страната. Всички пристигащи на острова ще трябва да представят отрицателен PCR или антигенен тест, независимо какъв е вакцинационният им статус. Тестът трябва да бъде направен не по-рано от 48 часа преди заминаване. Изискването е в сила и за деца над 12 години. Пътуващите ще трябва и да резервират предварително PCR тест, който да бъде направен на втория ден от пристигането им. Връщаме се у нас за финал с някои ограничения по автомагистралите днес. До петък остава ограничението в тунел Траянови врата на автомагистрала Тракия в посока София. Заради ремонт на осветителната система движението е двупосочно в тръбата посока Бургас. Между 118 и 120 км на автомагистрала Тракия движението и в двете посоки ще се осъществява само в активните ленти заради ремонт. Ограничението ще важи от 8 до 17 часа днес. Още новини са открити на сайта ни bnetnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващите новини са в 7. А дали ще вали сняг и къде повече ще вали, ще разберем от Павлета Терзийска. Добро утро. Да, предстои в близките часове дъждът, който на места е и доста интензивен тази сутрин, да започне да преминава в сняг. Тук при нас в така по-високите полета на Западна България, както и в пред Балкана, близките дни на други места, но подробностите вижте сега в прогнозата.